3 продукта за грим, които не си струват парите. Аз съм Наталия от Наталия Makeup Academy и сега ще ти помогна, като ти спестя пари и ти покажа 3 продукта, които аз не харесвам и които да не си купуваш. На първо място това е този течен хайлайтер на Dior, който е за лице и тяло. Цената му е около 90 лева, но за мен категорично не си струва, тъй като не прави кой знае какво, няма някакви специални частици, озаряващи в себе си и специално според мен не си заслужава тази цена. Следващото нещо, което наистина ненавиждам и не харесвам и отново не ползвам, ето тази пудра на Kiko, която е много красива, наистина, в много красива опаковка. Много удобно пувче има, което не ползвам, защото както виждате тя е с бял цвят, което значи, че е транслюсцентна, т.е. прозрачна и уж е универсална за всеки, но моят съвет е да не използвате такива бели пудри, а винаги да имат лек цвят, защото тези бели пудри дават флашбек ефект, т.е. когато снимаме с светкавица в дискотека или пък в студийна фотосесия, те връщат светлината и правят лицето да изглежда много бяло и брашняно. Също е прекалено присушаваща кожата, много силно стягаща и почти няма хора, които се нуждаят от чак толкова силна фиксация от пудра. Последният продукт е на Milk Makeup. Ето това рушче, виждали сте ги със сигурност. Много красив нюанс. За мен е прекалено мазен и прекалено не е покривен. Трябва да нанесете твърде много от него, за да се вижда на кожата. Също виждате колко е маничък, а цената му е около 70 лева. Така че не инвестирайте специално в този руж на Milk Makeup. Ако съм ти помогнала, последвай профила ми и коментирай отдолу дали има такива продукти, които са разочаровали теб.